бе! Мило, виж какви чудесни обувки намерих за безопасност. Изтекоха ми водите. Помощ! Помощ! Бързо, Мило! Бързо! Мило! Бързо, насам! Насам! Бързо, насам! Моля ви, насам, елате! Бързо! Искам да легна! Нямам. Всичко е наред. Някой да извика лекар! Аз знам къде да отидам! О, Боже мой! Доктор Сотиров! О, Боже! О, Боже! О, Боже! Докторе! Докторе! Моля, жена ми раже. Бързо! Бързо, моля! Умолявам ви! Айде, бе! Моля ви, насам! Бързо! Айде да! Елате! Бързо! Идвам! Насам! Насам! Чакай, аз съм стар човек. Доктора дойде! Бързо! Елате! Бързо! Добър ден, аз съм доктор Сотиров. Извикаха ме да ви помогна. Коя е бременната? Аз... Колко бе да сте израждали? Второкурсник съм, не се притесняйте. Искам уиски! Шейка, Всичко е наред, всичко е наред. Всичко е наред. Всичко е наред. Сега ще оправим нещата, не се притеснявай. Успокойте се, всичко ще бъде наред. Може малко да побързате, доктор? Не се притеснявайте. Ма как да не се притеснявам, бе? Разтом... Контрация има! Успокойте жената, ако обичате. Мило! Сега ще оправим нещата. Моля те, кажи му да побърза. Моля ви, малко по-сериозно! Не, това извинете. Спокойно. Сега ще бъде. Спокойно. Ще оправим нещата. Момент. Спокойно, не се притеснявайте. Ама моля ви сега... Раждаме! Спокойно. Леко имам треперещи ръце, така че не се притеснявайте. Ще оправим нещата. Спокойно. Ще оправим нещата, не се притеснявайте. Какво казахте вече? Разтворете краката, ако обичате, дигнете. Малко се страхно. Нямам. Само да попитам, вие за епилация чували ли сте? Пръстак! Успокойте се, сега ще погледна как е. Има откритие, като гледам девеца. Спокойно. Момент. Ало, да. Не съм взет. Не. Няма проблеми. Какво за до вечера? По-бързо, доктор! Така, виждам. Спокойно. Напъвайте. Виждам главата на бебето. Главата на бебето излиза. Главата излиза на бъбен. Напъвай. Спокойно. Напъвай. Аз ще да взема отдело. Някой трябва да не се отдял. Аз ще да се отдял. Бебето. Какво е, докторе? Значи, честно казвам, още не мога да кажа. Как не знаете, бе? Живеем в 21 век. Не може да ви кажа дали е момче или момиче. То ще си избере. Може да е транс. Не се Стига глупости, докторе! Спокойно ще оправим това в бъдещето, не се притесняйте. Първо да го премериме. 53 см, но къде е това отдяло? Побързайте малко, бе. Ти от това си го взе това отдяло, бе. Добре, сега ще го забиваме, ще го правим. Не притеснявай. Може малко по-бързо. Бебето е много добре, не се притеснявай. Сега ще го донесе. Мама да ти гушне. Честито. Аре, някой се бои този капут да види. Може да виж какво става с дебухло. Какво? Родихме? Ела да видиш детето, бе. Много е. Припадна, аз не припаднах, ти припадна. Безобразни. Деве честито и на двамата. Прилича на майка си. Естествено. Голяме че. Верно, като картофен. Тате, защо той се казва Цветан? Това е, защото майко много обича цветя. А защо се казвам така? Ти е хубаво да Warcraft Legion Deluxe Edition.
Айде, мама, готов ли си за първи учебен ден? Да. Гледам си всички. Кратки. И умната. Здрасти. Здравей. Айде, маме. Успех. Добро утро. Дърт. Добро утро. Ага, Малек ми сте гнусни. Мъкни малко, бе. Тази закуска кога ще стане готова? Чакай малко да ти сам да иде. Аре, гладен съм. Добре, готова е. Вече. Моето момче, как бързо расте. Пария му може да си вземеш всички. Благодаря. Ето за момчето да порасне голямо от двечки. Голема си. Сега ги. Дърт си малко при мен. Ти си Да, имаш говориш, бира, още не да, си толкова да. голямо да бира. Много хорошо. Ето тия доматки, мамо, голям да пораснеш. Ей! Ти моя. О, ти си. Не ме нищо яко. О, супер! Добре си. Добре си. Мичи си хареса. Дай да го видим, какво е това? Не само чертах тук. Много е яко. Ти ли аз искаш? Дай, Кой ще първи? дай, пробвай. Ай ми ти, ако сте работа. Да, това е много яко. Мале, брат, как се натупахме? Айде, така даскаме. Айде. Айде. 3 hours later. Анаха ми се краката! Майка ти дава стрелане! Абе, че кой да ти има? Чакай. Бобо, трябва да стоиш малко по-към тук. Чакай, дърпите се. Всичко се вижда. Супер, Чоги! Е, така трябва да Още малко назад. Оги, фани възглавницата. Трябва да се мяташ на само възглавницата, фани. готови ли сте? Да. А ти влез по-навътре този път. Не сме персоналисти. Да, това е проблем да сме. Ама моля, не там ти се виждат тафаната ти. Чакай да започне да боли. Айде, ще ти да 3-2-1, няма да го чуеш от хола, който е 2 см по-надал. И ти пак за това. Да, едно. Обре, това уиски на масата. Кафе омар ли съм достатъчно?